Зимата държи земята в своята прегръдка, но под снега вече се подготвя следващата реколта. Продуктите от гамата Extra Force се подготвят да дадат на растенията техния първи жизнено важен тласък. Здравейте, аз съм Борис Колев и днес ще ви представя нашите уникални продукти от гамата Extra Force. Продуктите от гамата Extra Force са неизменна част от правилната технология за получаване на високи и качествени добиви. Всеки един от нашите продукти съдържа пълна гама от всички необходими органогенни, минерални елементи, високо съдържание на органичен въглерод, аминокиселини, хуминови, фулвинови киселини, а най-новите ни продукти съдържат и фитохормони. Всеки един от тези продукти дава възможност на растенията да разгърнат своя максимален потенциал за добив, освен това и с перфектни качества на получената продукция. За повече информация се свързвайте с всеки един от нас, екипа на фирма Пестицид, който има покритие в цялата страна, за да можем най-точно да препоръчаме съответния сложен течен биостимулатор със съответната култура, за да можем да бъдем максимално полезни. За здрав растеж и високи добиви. Extra Force от Пестицид.